Започна подготовката с новият отбор на футболен клуб Шумен 1929. На терена на градския стадион Панел Тволов, старшият тренерът Валери Венков изведе сравнително малка група. Сред тях бяха Юлиан Загоров, Петър Петров, Аян Ирфан, Максим Недев, все футболисти с стаж в професионалния футбол. Новото име сред тях беше на вратаря Сабри Ваизов, който като юноша влизаше в състава за мачове в Б групата, а след това беше в Светкавица, Черноломен с Попово и Кобрат. Друг новак е централният защитник от Браничево Джушкун Бекир. По екип беше и неговият играещ треньор там Билял Шабан, който на времето също играеше в отбора на Шумен и вкарваше доста голове. Малкото зрители с радост отбелязаха появата на Боян Симеонов и Мердин Мехмедов от добрата селекция на треньора Стоян Чешмеджиев от набор 1993. Разбира се, в близките дни към отбора ще се присъединят и други футболисти. Ще стане ясно и кои от момчетата на помощник треньора Филип Крумов ще се присъединят към отбора. Става дума за юношите старша възраст, като Иван Лазарски и негови връстници, както и за други момчета от набор 1993, които сега работят и играят в областната група. Идеята е точно тази – да се съберат играчи с опит и млади таланти и да се осигури приемственост в клуба. На първата тренировка присъства почти целият управителен съвет на Шумен 1929, начало с почетния президент Пенчо Захариев. Тук бяха и сегашният председател на управителния съвет Красен Кръстев, заместникът му Атанас Костов, Николай Илиев, Иван Стоев, доктор Янко Димов. Преди групата да излезе на терена, в събраканата се състоя разговор между ръководството и футболистите. Направи впечатление, че футболистите и треньорите бяха в нова тренировъчна екипировка. Тези дни ще бъде оповестена и програмата за подготовката, както и контролните срещи. Председателят на управителния съвет на футболен клуб Шумен 1929 Красен Кръстев каза пред нашата камера, че намеренията са сериозни и че не биха направили сериозна крачка, ако нямаше осигурен бюджет. А конкретните цели в това първенство ще се уточняват с оглед на ситуацията в клуба и в групата. Идеята е да създадем боеспособен отбор, който да се завърне в професионален футбол. Ние сме абсолютно нов клуб, който се казва Шумен 1929-та, и нямаме никакви пречки, нито с събрания, нито с други подробности, които трябва да спазваме. Мислим си от тук нататък изцяло само за развитието на клуба. Има документ от Българския футболен съюз, според който отборът участва в Североизточната В група. Документите, които трябва да притежава един отбор, ги притежаваме всичките. Заявено участие в група, заявено документ от вписванията в съда с новия управителен съвет, с новия контролен съвет на клуба. Всички необходими документи, които трябва да притежава един клуб. Опират нещата до футболистите. Тук днес на първата тренировка са малко, но предполагам, че не е това състава. Имаме 22 човека, футболисти, с които сме разговаряли, и в порядъка на 2-3 дена ще се присъединят към отбора. Ясно, че искате да правите един гръбнак от по-опитни момчета, които са играли в професионалния футбол, и млади от школата. Изцяло футболистите, работили с Филип Крумов през миналата година, ще са част от нашия мъжки отбор. Юношите е старше? Абсолютно да. Веднага задавам най-важния въпрос. Бюджета. Ако всичко ни беше подсигурено, изобщо нямаше да тръгваме да се занимаваме с това нещо. Имаме подсигурен бюджет, който всеки един от ръководството знае. Разяснено на футболистите какво скоро разполагаме. Всеки си направил избора дали да остане в нашия отбор или да търси друго место. Тренерския щаб Валери Венков и Филип Крумов. Валери 3-4 пъти спасява отбора, когато го водиха големи специалисти. Треньорския щаб, той Валери Венков сподели вътре, че за първи път му се случва да тръгва от нула. Но не се притеснява това нещо. Ние имаме пълно доверие към него и към Филип Крумов. Това е което изискваме от тях. Те знаят кое изискваме от тях. Те как ще работят с отбора, ще се покаже после в официалната среща. Има и почетен президент. Почетният президент Пенчо Захарев. Много от нещата, които трябваше да се случат в клуба, станаха чрез негова помощ. Също така Милен Христов, председател на областния съвет, разбиране от общината, господин кмета,
господин Далов, господин Цанко Цанков, още много други хора, които са допринесли да се случват тези неща.